Здравейте на всички! Здравейте на всички! В следващите няколко минути до час ще си говорим за нашата продуктова линия или за най-ценното нещо, което имаме в ръцете си, нашето здраве в тези прекрасни продукти хранителни, които ние ползваме всеки ден. В това видео ще мога да ви обясня основната концепция, основните групи продукти и ако следвате тази философия, много лесно ще отговорите на края на обучителния модул на въпросите и ще можете сами да създадете за вашите семейства такава програма. Така че, нека да започваме. Ще ви отворя и споделя презентация, на която ще може да вървите с мен по продуктите и ще можем бързичко да минем всички тези прекрасни продукти и факти, които имаме за тях. Аз съм Галя Стоянова, завършила съм медицина, терапевт съм, т.е. моята специалност е магистър по рехабилитация и още 4-5 неща отзади, които всъщност са допълнителни към моята специалност. Моето призвание, моята мисия е треньор по хранене, правя го професионално 15 години, ползвам продукти от 25 години и съм най-щастливият човек в своето собствено тяло на 47 години. Концепцията на тази компания е толкова близка до философията на човешкото тяло, защото всички си мислят, че трябва да правят специални неща, за да поддържат своето тяло. Истината е една, трябва да му давате нужното да функционира добре. На принципа на човешкото тяло са създадени изключително много техника и неща, всъщност, които работят в живота, който ни заобикаля. Дори вашия автомобил, двигателът с вътрешно горене е създаден на принципа на работа на човешкото тяло. Трябва му гориво, за да работи. Без гориво това няма как да се случи. И храната, която ние употребяваме, е именно такъв фактор. Гориво дава енергия и трябва да е правилното ни гориво. Още Петър Дънов е казал, че хората си мислят, че каквато и храна да употребяват, както и да мислят, могат да бъдат здрави. Това е невъзможно. Здравето е свързано с чисти мисли и чиста и доброкачествена храна. И това прави нашата компания различна, защото ние предлагаме храна, която е чиста и в която има изключително много наука и съобразено с човешкото тяло, защото това е компания, зад която стои един голям консултативен борд. И нека да започнем от фактите. Това е Дейвид Хибър, председател на Института по здравословно хранене на Herbalife. 38 години опит в науката за здравословното хранене и неговата роля е да направи протеина, който ние приемаме, в най-добрия му усвояем вид. Може да видите всички степени, които има този човек тук. Това са златни медали, докторска степен по физиология, научни трудове. Аз имах удоволствието да имам една от неговите книги, която е изключителна, The Shape Factor, цветното хранене също. Но това, което трябва да знаете, че зад компанията стои един изключително голям лекарски борд и това е превъзходството ни на науката. Ние разполагаме с факти. Имаме над 300 учени в този лекарски борд консултативен, които се грижат. Продуктовата ни линия винаги да отговаря на всички нужни изисквания, за да бъде добра, най-добрата храна за вашето тяло. Да дава всичко необходимо, което на нея е и нужно, за да функционира правилно. И именно поради тази причина и това превъзходство в науката, нашите продукти, особено Shake Формула 1, за който ще говорим след малко, години наред е в класацията номер 1 за най-добър заместител на храна. За да бъде един продукт заместител на храна, той трябва да отговаря на няколко важни условия. Тоест, трябва тялото да възприема продукта като хранителен, като храна. Но за това ще говоря малко по-късно. Нека все още да минем по няколко основни факти за науката. За да имаме уникално качество, ние инвестираме като компания в най-доброто. Философията за здравословно хранене в Herbalife, това са продукти базирани на науката, както ви казах.
и изграждаме го от семето до масата. Това е един изключителен фактор в храненето. В днешно време, когато контрола върху продукцията, която е в магазинните рафтове или на пазарите, когато говорим толкова много за ГМО, когато говорим толкова много за пестициди, замърсена почва, замърсени води, нашата компания инвестира изключително много в експерти, учени, специалисти по здравословно хранене, които използват науката за идентифициране на перспективни съставки с хранителна полза и информират процеса на разработване на продукта. От семето до масата е най-голямата брилянтна концепция, която въобще съществува и с която ние имаме възможност да бъдем запознати и да предоставим на пазара. Ние имаме собствени лаборатории, които искам да ви кажа, че покриват толкова много изисквания и сертификати за качество, които аз дори не мога да ви изброя. Имаме такава апаратура в нашите лаборатории при създаване на продуктите, които много компании въобще не могат да помислят за нея до семето, да изследват семето, преди то да стигне до почвата и до крайния продукт, вашия шейк, който вие държите на масата. Проучвания се правят всяка година, както виждате, Мексико, Институт по обществено здраве, в Тайван, Корея, Великобритания, Китай, Москва, Лос-Анджелес, на много места по света, именно защото искаме да дадем гарантирано качество. Herbalife е заложила на глобалната философия по хранене и здраве и това е да имаш активен начин на живот, да имаш персонализирана програма и балансирано и здравословно хранене. Защо балансирана програма, защо активен начин и защо персонализирана, ще видим в цялата ни продуктова линия. Тъй като индивидуалността при всеки един, неговия начин на живот, неговата адаптивност, неговите нужди са различни, както при различните полове, така че при различно активните личности, при различните възрасти. И именно това е втория ключов фактор, освен науката, превъзходство ни в науката, е, че ние имаме личен консултант, треньор, който да персонализира благодарение на продуктова линия вашата програма. Това трябва да го запомните, изключително важно. Съвременният хранителен режим не осигурява това, което се нуждае нашето тяло. Нашето тяло е изгубило своята функционалност. Именно заради това, при наличието на толкова много храна, при наличието на толкова много съставки, при наличието на всичко това, което вие виждате на пазара, излишъци и тонове от излишъци храна, има толкова много недобри състояния и кондиции, много диагнози и много често хората губят своето здраве, имат наднормено или много поднормено тегло или пък са в добра форма, но нямат и грам от нужната енергия. Съвременният начин на хранене не осигурява това, което е от значителна важност и номер едно в тялото. Това са протеини, които го изграждат, фибри, които подхранват микробиома, който усвоява храната, здравословни мазнини, които са част от структурата на мембраните на клетките в тялото и плодове и зеленчуци, които са източник на витамини, минерали и фитонутриенти и всичко полифеноли, останали неща, които са катализатори в процесите, при биохимичните процеси, които протичат в клетката. И когато отнемете всичко това, което е съществено важно и получите твърде много празни калории, твърде много мазнини, захар, сол, добавки, консерванти и какви ли не неща, вашето тяло губи своята функционалност. То представлява една огромна фабрика, си представете, в която ако нямате правилна суровина, вие не можете да не имате правилен продукт. Какъв е правилният продукт на човешкото тяло? Съхранена младост, забавено остаряване, добра форма, активна мускулатура, яста, рибисено, прилив на енергия, добър сън. И ако вие всичко това го губите във времето, това означава, че вие нямате добра функционалност на тялото или нямате добра суровина за функциониране. Тялото ви се нуждае от определени количества мазнини, въглехидрати и белтъчини, за да се приемат те балансирано от клетката. Част от тези мазнини трябва да бъдат омега-3 или правилни ненаситени мазнини, за да компенсират възпалителните ефекти на ненаситените мазнини.
Трябва да имате физически упражнения, защото това тяло е създадено да бъде активно, т.е. мускулатурата трябва да се ползва по предназначение. Тук не говоря за активен спорт, а за физическа активност, което е различно. Естествено, трябва да внимаваме с въглехидратите, защото те са на една ръка разстояние. Въглехидрата е най-достъпният продукт навън, но много често правилните въглехидрати не се приемат в достатъчна форма, затова фибрите изключително много липсват в човешкото тяло. Протеина, най-важното нещо в храненето, трябва да бъде достъпен, биодостъпен и усвояем. Когато обаче вие не сте спазили всичко, което съм казала до тук, дори да ядете най-биологично добрия протеин, ако вие не можете да го усвоите, това означава, че вие не приемате нищо. Именно за това тялото и всичкото това, тая философия, която ние предлагаме на пазара, е като комплект. Т.е. тя не е отделни части, от които може да си избирате. Съня е изключително важен, както и хидратацията. Ако ги разгледаме едно по едно, ще видите, че тялото има нужда от макро и микронутриенти. Макронутриентите ги разгледахме, това са протеини, въглехидрати, мазнини. Фибрите, това са влакнините, които се съдържат в пълнозърнестите, в плодовете и зеленчуците. Здравословните мазнини, те идват от растителни, от животински произход, например омега-3 идва от рибата, но има и омега-3 в растителни продукти, които могат като ядки, например авокадо, които може да ползвате, да добавяте към вашето хранене, и те естествено никога за сметка на калориите, това е изключително трудно да се набавят, и естествено фитонутриенти. От какво се нуждае тялото ви, ние можем да го покрием именно чрез нашата глобална философия и именно това ще разгледаме. Ние предлагаме качествен, биодостъпен, с висока биодостъпност протеин, предлагаме да възстановим в тялото всички липсващи поради бедната плътност на храната минерали и витамини под формата на персонализирани продукти, да възстановим омега-3 масните киселини, които в човечеството отдавна е загубило правилния баланс. Също така доставяме липсващото количество фибри, изчистваме и хидратираме тялото, и именно за това на третия ден от ползването на програма за качествено балансирано хранене човека се усеща нов прилив на енергия. Обясних всичко това, което вие можете тук да забавите и да прочетете на презентацията, защо имате нужда от витамини, защо имате нужда от въглехидрати и мазнини. Аз ще се спра по-подробно върху обясняването на протеина и на набавянето. Вашето тяло се нуждае всеки ден от белтъчини. На всяко едно хранене се нуждае от белтъчини, защото принципната работа на тялото се състои в това, че то първо разгражда своя мускул и след това от храната, които му давате, мускула се възстановява. С годините, с лошия начин на живот, с лошите навици, които имаме, с промяната в микробиома, в червата, в лигавицата, във всички тези ензимни фактори, които носим в тялото си, с годините имаме един сериозен проблем. Ние забавяме усвояването на протеина, правим го почти невъзможно и естествено забавяме неговото възстановяване. Именно поради това се получава така наречената преждевременна саркопения или обедняване на тялото от белтъчини. Когато една диета е бедна на белтъчини или едно хранене е бедно на белтъчини, и като имате предвид, казвам диета, това не е познатите ви диети, а диетата означава метод на хранене. Когато едно хранене е бедно на протеини, в тялото не може да възстановите нито една тъкан. От мускули се състои цялото тяло ви е мускулна част, ако го разделим, то половината е мускулна част, другата половина е кости и тъкани, течности. И в тази мускулна част, вашите органи, вашия опорно-двигателен апарат, т.е. мускулите, с които се движите, вашето сърце, косата ви, всичко е протеин. И всичкото това нещо трябва да бъде възстановено като цяло. И именно наличието на качествен белтък в храненето ви осигурява това възстановяване. Когато белтъчините не достигат във вашето хранене и вие не може да възстановявате, се получава преждевременно остаряване, което си води своите последствия. Освен това, протеините имат една характеристика, тя се нарича биодостъпност. Какво означава това? Когато изядете един протеин, вие не си представяте, че този протеин, например, от една риба или от една пържола, той веднага отива във вашите мускули. Не! Този протеин трябва да бъде усвоен, първо да го разцепи на
молекули, молекулите на аминокиселини, на съставни части, тези аминокиселини да бъдат транспортирани до клетките, тези клетки да бъдат възстановени, имплантирани в собствени белтъчини тъкани и тогава да бъде възстановен мускул. Така че този процес е дълъг и на тази основа ние ежедневно трябва да добавяме качествен биодостъпен протеин. Какво е количеството, което ни е необходимо? То зависи от вашата възраст, от вашия активен начин на живот, но запомнете, че един човек трябва от възраст, например, си го представете до 18 до 70 години, минимума критичния, който трябва да приема е 0,8 до 1 грам на телесно тегло. Но това е усвояем белтък, тъй като ние имаме проблеми с усвояването, приемете го за 1.2. Кои са източниците на протеини? Това са протеини с животински произход. Тяхната характеристика е, че те имат 9 аминокиселини, които са незаменими от общо 21, т.е. тялото не може да произведе тази аминокиселина. На него трябва да му я дадете отвън. И протеини с растителен произход, които нямат пълните 9 незаменими аминокиселини, но при определени комбинации между тях можете да ги набавите напълно спокойно. Единственият протеин, който отговаря на фактора 9 незаменими аминокиселини с изключително висока биодостъпност, дори повече от това на телешко месо или на яйце, е соевия протеин. Растителният протеин, който съдържа в соята и с тази висока голяма биодостъпност, може напълно да замести животинските протеини. Има добра смилаемост, няма холестерол и е с ниско съдържание на наситени мазнини. Соята, която е вложена в нашите продукти, се нарича соя супра. Този клас соя е изключително високо качествен, изключително добра биодостъпност има и влагането му в нашите продукти го прави 98% усвояем. И това трябва да е най-големия показател, който трябва да бъдем движени. Тоест имаме 2%, които могат да имат така наречения метаболитен остатък. 98% усвояемост няма нито в животинските протеини и в повечето растителни също. Дори искам да ви кажа, ако една пържола има примерно 40 грама протеин, ви от нея в най-добрия случай може да усвоите 18. Тук от този соев протеин, вложен в нашия шейк, от 100 грама протеин, ви 98 грама можете да го усвоите. Така че това е изключително голям профил. Ето това е пълния аминокиселинен профил, както ви казах, той има по-добър от яйцето, от телешкото и от млечните протеини. За въглехидратите, това, което трябва да знаете, че трябва да ги набавяте в правилни количества всеки ден. Тялото няма резервоар за въглехидрати. Ние имаме въглехидрати около 100 грама разпределени под формата на гликоген в черния дроб и мускулите и под много малка форма можем да ги ползваме всъщност много бързо и не можем да ги доставяме. Трябва да си ги доставяме, трябва да си ги доставяме на всяко хранене. Нямаме резервоар за въглехидрати, но пък имаме огромни резервоари за мазнини. Всеки излишен грам въглехидрат се превръща в мазнина. Това трябва да го знаете. И ако приемат на въглехидрати не е адекватен, това дори може да доведе до принудително разграждане на протеини, ще доведе до други процеси на излишна хранителна енергия. Въглехидратите биват сложни и прости, но всичко това нещо може да научите на нашите академии по хранене. Важното е ние да имаме 70% от нашето хранене да е базирано на правилните въглехидрати, т.е. тези, които носят фибри и които ни осигуряват минералите и витамините. Тези, които са изключителен източник на захар, не са ви необходими. Ето тук имаме още един такъв пример. Нужни са ни плодове, зеленчуци и пълнозърнести храни. Идва момента на любимия ни продукт, на балансираното хранене в една чаша. Този продукт, който 5 милиона души държат всяка сутрин в своя дом, в своята ръка, под формата на едно хранене. Нашия шейк е храна. Той замества едно хранене, именно защото има пълноценни белтъчини в него. Той е безглутен. Трябва това да го знаете, е много важно за хората, които имат такива нетолерантности.
Той не съдържа животински продукти в него и ефективността му е потвърдена от милиони, мога да кажа, за всички тези над 40 години тестване е потвърдено от клинични изследвания. С високото съдържание на протеини той и високата биологична достъпност и усвояемост, той допринася за растежа на мускулната ми маса и възстановяването на белтъчините там, където са необходими, т.е. за изграждането на тъканни белтъци. Още повече той съдържа витамини и минерали, над 25 витамина и минерала, които осигуряват част от липсващите витамини и минерали в храната, която ви ядете преди това или след това. Искам да подчертая, че във вашето тяло транспортната система за витамини и минерали са протеините. Това са тъканни белтъци. Именно заради това хора, които не консумират достатъчно правилни белтъчини и усвоими белтъчини, колкото и количества витамини и минерали да изпиват, те много трудно могат да бъдат възстановени. Изключвам случаите на клинично даване на витамини и минерали, което е за кратък период от време, след това отново бихте изпаднали в дефицит. Във всеки един шейк ние разполагаме между 12 и 13 грама протеин, който усвояваме. Но тук ви казах, че ние имаме една изключителна персонализация и на протеина и тя идва със следващите два продукта. Това е персонализирана протеинова пудра. Това е един продукт, който аз изключително много ценя и обичам. Мога с чисто сърце да ви кажа, че този продукт има абсолютни стойности на клиничен протеин, т.е. действа върху тялото изключително бързо, изключително ефективно и ви дава необходими 5 грама усвояем почти на 100% протеин само за 28 калории. Това е невъзможно да го получите по какъвто и друг начин. Този източник на пълноценни белтъчини от соя от сорбатка работи както за енергията на клетката, така и за нейното възстановяване и по този начин вие може да персонализирате вашия шейк. Ако аз искам да получа 17 или 23 грама белтъчини усвояеми, аз ще сложа една порция шейк и 2 порции персонализирана пудра. Някой може да има нужда от 15 или 17 или от 30 грама протеин. Той ще сложи нужните количества от персонализираната протеинова пудра да постигне неговото протеиново число. Именно това е една от магиите, които ние имаме за персонализация на програмата и на количеството протеин, които на вас са ви необходими. Работи изключително много за чувството ви за ситост. Така че прекрасен за добавяне към вечерен шейк или когато искате да заместите още едно основно хранене, освен закуската. Протеиновата напитка микс, която имаме в два варианта, веган и вариант, който съдържа млечни протеини, осигурява малко по-голямо количество протеин в една доза. Това са 22 грама протеин за около 110 калории, 115 калории, но тук са включени и витамини и минерали. За разлика от персонализираната пудра, нея може да я ползвате като отделен продукт, т.е. може да я ползвате за възстановяване след тренировка, може да я ползвате като междинно хранене и може с нея също да персонализирате вашия шейк. При веган варианта тя е само от соя, няма млечен протеин вътре, няма сорватъчен протеин вътре, така че тя е абсолютно подходяща за вегани, докато протеиновата напитка микс е подходяща за вегетарианци. Много подпомага метаболизма, производството на енергия, това трябва да го знаете и изключително препоръчвам при хора, които се занимават с активна спортна дейност за възстановяване след тренировка. Имаме междинни закуски, които също са подходящо за активни хора и хора, които нямат достъп за никаква качествена храна през деня си. Най-големият проблем според мен като треньор е много хора искат да похапват сладко, искат да вземат нещо вкусно сладко на момента и именно това е проблема и на всички наши клиенти. Те търсят такива варианти в различни форми, където е написано без захар, без това, без това. Ние предлагаме едни от най-добрите версии, които вие можете да намерите на пазара. Под формата на протеинови блокчета, които за своите между 120 и 140 калории, защото са 3 вида вкус на ванилия и бадем, на шоколад и фъстък и на цитрус. Те имат различни калории, плюс-минус там до 20 калории, но имат 10 грама белтъчини и дори в 5 такива блокчета имате нужната доза на B12, примерно.
Витамини от B1, B2, B6, витамин Е, прекрасни източници, които могат да ви подкрепят в паузите към 10 сутринта, преди тренировка, след тренировка или в 16 часа, когато имате нужда да заредите тялото си с енергия. И има до 15 грама полезни въглехидрати, но много ниски стойности на мазнини, което не се среща в много голяма част от протеиновите барове, които са навън на маркета. Моята слабост е междинните закуски в експрес бара. Именно това, което аз му казвам моето увесено блокче с шоколад. Това е заместител на Формула 1, което е също с много високо съдържание на фибри, много нисък гликемичен индекс и с прекрасен, вкусен, топящ се в устата черен шоколад. Когато сте навън, когато нямате време или когато искате да заместите една доза шейк, вие съвсем спокойно може да си вземете една доза от едно такова експрес барче и да заместите вашия шейк. Протеиновите барчета, които виждате тук, с които са в по-малък размер, те не могат да бъдат да заместят един шейк. Те могат да бъдат едно допълнително междинно хранене. Докато експрес бар може да замести този шейк. Тук по средата на слайда виждате Achieve протеиново блокче. Това блокче е най-голямата страст на шоколадополиците, защото има невероятен плътен черен шоколадов вкус, наситен с парченца шоколад и съдържа цели 21 грама протеин. Това е, мога да кажа, революционен продукт с много ниско съдържание на захари и без никакви изкуствени отцветители. Също така е печелил много награди в своята област, в областта на спорта, като възстановяващо хранене. Наблягам, пийте повече вода, защото това е сух протеин, когато го пиете, но може да го ползвате и като междинна закуска. Протеиновият чип, за който толкова дълго сме мечтали, вече и той е наличен в нашите междинни закуски. Той не е пържен, той е пукан, 12 грама протеин. Това, което виждате тук е вкус сметана и лук, има и вкус барбекю, като сметана и лук е подходящ за вегетарианци, като барбекю е подходящ за вегани. Имате 12 грама протеин в едно пакетче на един хрупкав чипс, който спокойно може да замести нощните похождения за пред телевизора, а в чантата за междинно хранене е изключително спасение. Тук сега ще минем малко по-нататък, това ще го прескоча, защото имам комбиниран слайд, с два продукта, които съдържат едно голямо количество микронутриенти. При микронутриентите са много важни на тялото. Тук влизат всички фитонутриенти, полифеноли, витамини, минерали, всичко това, което е необходимо за тялото, то да функционира качествено. Калция е един от най-добрите калциеви соли, които вие можете да имате в усвояем вид. Когато вие чуете, че някой трябва да взема калциев препарат, искам да ви кажа, че тялото няма калций. Вашите кости не са калций. Вашите кости са калциеви соли с комбинация с много минерали. Тоест, за да възстановяваме костната си маса, ние трябва да приемаме комбинация от минерали и калциеви соли. Чист калций вашите кости не могат да ползват. Този продукт се нарича Екстра Кал. Аз го препоръчвам на всички, които са в висока спортна активност, всички, които имат малка загуба на костно вещество и всички, които имат също така по-голям процент вътрешни мазнини. Защото калций е един естествен алкализатор на тялото. И много често, когато хората държат по-висока киселеност в своя тяло, те ползват тези калциеви соли. Ключовите предимства на нашия калций е, че съдържа усвояеми калциеви соли и трябва да знаете, че той се пие 3 пъти по една таблетка, защото е изчислено, че тялото не може да усвоява повече калциеви соли на един прием и те трябва да се разбити на няколко приема. Помага за поддържането на здрави кости, зъби, покрива препоръчителния дневен прием, който е необходим за нормалния човешки организъм. Естествено, при бремени и при деца, там трябва да знаете спецификата, която е нужна.
Искам само да споделя, че приемането на правилни количества калций предпазва, дори и прави профилактика на диабет. Богат е на витамин D и на много други минерали, като магнезий, мед, манган и цинк, които ви казах, че са изключително важни, защото са част от вашите кости. Вие не може само калциева сол да внесете. Тя е в компонент с нещо друго. И изключително локализира възпалителните процеси, които текат, ако вие имате по-високо наднормено тегло. Фитокамплит е един от последните продукти, напълно революционен, който е насочен към средната част на тялото, към мазнините в средната част на тялото, към коремчето, към паласките. Той съдържа екстракти от грейпфрут, зелен чай, грозде, черен морков, естествен кофеин и гуарана. Витамин С, както виждате, B3, може всеки един от вас на този продукт, на гърба има баркод, да го сканира и да го види. Пълната му инструкция. Само искам да отбележа нещо, което ще го видите и в още няколко продукта, на които ще ви наблегна. Той съдържа FitNS, един патент. В компания Herbalife Nutrition ви казах, че един от ключовите ни превъзходства е науката. В нашите продукти имаме включени няколко клинични патента, които осигуряват качествен и гарантиран резултат при ползването на продукта, затова могат да имат и клинични твърдения. Фитокамплит съдържа такъв клиничен патент, който е доказано, че подпомага намаляването на обиколката на талията и коремната мазнина. Тук трябва само да кажа, че той съдържа изключителни съставки, които дори работят в посока засилване, подобряване, качествено енергиен метаболизъм и наистина ползването на мазнините по предназначение. Това, което искам да отбележа, че фитокамплита съдържа кофеин и вие трябва да контролирате приема на кафе и на кофеин. Продължаваме нататък с другите продукти, които са ми слабост, и това са мултивитамините. Тук отново идва на момент втория ни фактор – персонализацията, комплекс от витамини и минерали за жени, и ще видите, че имаме и комплекс от витамини и минерали за мъже. Трябва да ви кажа, че той е направен с концепция за ползването на програмата. При двата мултивитамина ще забележите различния подход в специфичните нужди на двата пола. При жените е наблегнато повече на хормоналната дейност, протичане на метаболитните процеси при жената, калция и състоянието на костите, цинка за кожата, косата, ногтите. Докато при мъжа енергийният метаболизъм е различен, тук виждате малко повече за имунната система, магнезий за функцията на мускулите, естествено пантотенова киселина, която допринася и за нормалната умствена дейност. При мъжкия и при женския мултивитамин има изключително специфика, свързана с физиологията на двата пола. Когато пиете 2 таблетки и един шейк, вие давате всичките нужни витамини и минерали, които са ви необходими на тялото за доброто функциониране. Един от продуктите, с които мога да кажа също, че имаме изключителен клиничен патент. Този продукт съм, може би, и емоционално свързана с него. Една от най-щастливите, когато той пристигна в България, и това е имунобустер. Имунобустера е имуномодулатор, който може да промени чрез храненето на имунната система производството на здрави и имунни клетки. Изключителен комплекс съдържащ епикор, който е на базата на сушен дрожден фермент, в комбинация с витамини и с минерали, и много клинични тествания, които показват, че точно този епикор ще помогне на вашата имунна система да произведе здрава имунна клетка. Тук мога да кажа, че този продукт не е имуностимулатор, това трябва да го подчертая, защото това е коренно различно. При него, при ползването му, се възстановява раждането на нормални, здрави, ефективни имунни клетки.
което вие имате нужда. Много често имунната система се изтощава, поради това, че тя е единствената в човешкото тяло, която е жизнено важно свързана с храненето ви. Това е система, която трябва да бъде хранена на ежедневна основа. Тя всеки ден има нужда от витамин С, от цинк, от витамин Д, от много минерали, за да произвежда здрави, организирани, правилно работещи имунни клетки, които да отговарят на външните фактори. И всички бяха предизвикани в пандемията да проверят своята имунна система. Тогава всички започнаха да чуват, че тя трябва да бъде хранена. Казвам ви, че този продукт може след няколко месечна употреба да промени качествено имунната система на членовете на вашето семейство, на вашите приятели, клиенти, на вас самите. 21 отделни сашета с изключително плодов приятен вкус и с изключителни дози на витамин С, Д, селен и цинк, като селена е един от антиоксидантите, който може да накара всеки витамин в тялото да бъде ползван до последно. Това е изключително важно, така че много добра работа на имунната система. Идваме на здравословните мазнини или на продукта Herbalife Line Max, но преди да поговоря за Herbalife Line Max, искам да ви разкажа за здравословните мазнини. В природата съществуват и омега-3, и омега-6 и омега-9 масни киселини, но ние ще говорим за омега-6 и омега-9. Преди много дълги години съотношението между омега-3 и омега-6 масните киселини в храненето на хората е било 1 към 16, т.е. 1 омега-3 към 16 омега-6. В днешно време може да стигнете до 1 към 200 омега-6. Омега-6 имат възпалителен характер. Омега-6 нанасят изключително вреда на клетката и са склонни да я потикват към възпаление. Докато омега-3 неутрализират тези възпаления, но много често храната ни е бедна, толкова е обедняла на хубави омега-3 масни киселини, че започва да страват мозъчната дейност, сърдечно-съдовата дейност, очите, въобще метаболизма като цяло има вреда. Двете здравословни мазнини са ЕПК и ДХК и именно тяхното набавяне е проблем за всички. Дори в една опаковка рибено масло, каквото и да е, могат да не се съдържа достатъчно количество от тези две масни, омега-3 масни киселини. Какви са предимствата на Herbalife Line Max? Искам да кажа, че предимствата, съжалявам, тук съм пропуснала нещо. Предимствата на тези две масни киселини, омега-3 масни киселини в Herbalife Line Max. Първо, те са в съотношение повече от 50%, дори клонят към 60% от цялата капсула, което се води почти до клинични дози, което е много рядко срещано. Второ, те са чисти от наситени мазнини. Капсулата на Herbalife Line Max е чиста от наситени мазнини и има печат Friend of Sea, което означава, че е чиста омега-3 от тежки метали. Без послевкус на риба, съдържа етилични масла като мащерка и мента, много устойчиво рибено масло, мека капсула, подходяща е за вегетарианци и има 30 капсули в 2 блистера. Другото предимство за качество на този продукт е, че вие може да набавите 1000 мг с една капсула. С една капсула. В този свят, да кажа, на омега-3 масните киселини, ако допустимата стойност на ден може да бъде добавена с 4 капсули, това е перфектно. Много често това в много продукти не може да се случи, ако видите съотношението на двете омега-3 масни киселини. Но тук това съотношение е изключително спазване, може да го видите в ситните шрифтове долу на този текст. При една капсула на ден вие правите нормална функция на сърцето, зрението, мозъчната функция. При 4 капсули вие поддържате нормалните нива на триглицериди в кръвта. При 5 капсули може да направите, да профилактирате и да поддържате нормални нива на кръвно налягане.
Искам да отбележа, че омега-3 масните ни киселини под формата на продукта Herbalife Line Max също са клинично тестван продукт с клинични доказателства. Затова можем да имаме и такива твърдения при консумация и ползи. Минаваме към сърцето, след като споменахме за сърдечно-съдовата система. Сърцето не е само органа, който боли в този преносния смисъл, но това е вашата енергийна станция. Това е място, където този мускул помпа кръв към цялото ви тяло и може би трябва да знаете, че това е единствения саморегулиращ се орган в човешкото тяло. Има един такъв възел, наречен възел на Шофтавара, който произвежда импулси по невероятен начин. Вашето сърце получава своята кръв от трите коронарни артерии и тези артерии се разклоняват на много пъти, за да обезпечат цялото тяло, като имате периферно кръвообращение, минава в артерии, в вени, в малки капиляри. Много често, когато имаме едно състояние с наднормено тегло или с влошено хранене, именно тази система изключително много се натоварва. Може би не знаете, че ако вие качите 1 кг телесна мазнина, вашето тяло произвежда 5 км капилярна мрежа. Представете ли си колко го натоварвате с повече килограми, за да може да пробие през това и да достигне до кръвоснабдява навсякъде. Така че от изключителна важност е грижата за тялото. Почти навсякъде се говори за чистотата и за работата на кръвоносните съдове. За едно също друго кръвообращение, наречено портално кръвообращение, това е кръвообращението около чернодробното, което филтрира всички токсини. И данните на Световната здравна организация са, че холестерола, като нещо, което е полезно в човешкото тяло, защото си има своите ползи, поради лошите хранителни навици е преминало в едно сериозно заплашващо състояние за здравето, за сърдечно-съдовата система на човешкото тяло. 133,3 милиона души в 5 най-големи европейски страни, може да видите тук, имат висок холестерол в кръвта. 10% от намаляването на нивото на холестерола в кръвта води до намаляване с 50% на сърдечно-съдовите заболявания при мъже над 40 годишна възраст и в следващите 5 години намаляване на риска от 20% при тези, които са над 70 години. В медицински аспект тези проценти са изключително големи, защото високото ниво на холестерол не е проблем само на хора с наднормено тегло или на възрастни хора. Холестерол е проблем на много голяма част от населението поради стреса, пушене, неактивна дейност, употреба по-големи количества на алкохол и най-вече употреба на храни с изключително високи захари. Холестерола, както ви казах, е естествена масна съставка. Тя се изработва в черния дроб, съдържа се в животинските протеини и играе много важна роля при образуването на мембраната на клетките или в клетките, производство на витамин D, на хормоните, на жлъчния сок и на храносмилането. Има 3 различни мерни единици за холестерола. Аз няма да се... Тук може да забавите слайда и сами да ги видите. По-важното е за мен да знаете, че има 2 различни вида холестерол. Това са високите нива на LDL или холестерол, който е с така наречения липопротеин с ниска плътност, който се нарича лош холестерол. Изработва се предимно в черния дроб, както целият холестерол, и има такъв, който е с висока плътност, който се нарича добър холестерол. Представете си, че единия холестерол и другия при нормални стойности в човешкото тяло се взаимонеутрализират или си помагат за изчистването. Тоест, това е като пъзел. Единия холестерол хваща другия, т.е. добрия, хваща лошия и го извежда от тялото. Но когато количествата на лошия холестерол станат изключително големи размери, този добрия холестерол той не може да го изведе от тялото. Да, малко звучи като детска приказка, но това е варианта да ви го обясня. Сърдечно-съдовите заболявания са все още с много висока смъртност. Над 4 милиона души
представлява 47% от всички смъртни случаи. Представете ли си, това е от високи нива. Ето може да видите статистиката. 2,6 милиона починали от инфаркт на миокарда вследствие на високите нива на холестерол. Ето, ако върна тук на предния слайд, може да видите натрупване на холестеролова плака в съд. В този диапазон, тук където е холестероловата плака, където има натрупаните тези жълтите топчета, можете да видите, че там не протича нормален обмен кръвногазов между кръвта и лимфата, няма пренос на хранителни вещества, там не може нищо в този район да се случва. Там се задържат все още, натрупват се още холестеролови плаки и това може да доведе до изключително образуване на тромбоцитни маси, съсирици, както се наричат, може да доведе до стеснение на съда, може да доведе и до руптура или до пръсване на определени съдове. Така че това въобще не е добър фактор. Науката за бета-глюканите и защо говорим за холестерол въобще и за здраво сърце. Овесените бета-глюкани имат така наречените клинични доказателства, които бяха доказани преди не много години, след 2008, мисля, че дано не бъркам, в медицината, когато се доказа, че тези разтворими фибри, които се добиват от овесените трици, са активни компоненти на овеса, са доказано намаляват нивата на холестерола по естествен начин. Тоест, когато организмът ни храносмила овеса, се освобождават молекулите на бета-глюкана, те създават връзки с холестерола, така той по-трудно се абсорбира от тялото. И 55 плюс международни проучвания установяват същата превентивна роля на бета-глюканите по отношение на нивата на холестерол в кръвта. Освен това, за бета-глюканите може да се каже и още няколко неща, освен че този продукт има клинични доказателства, че в комбинация с балансирано хранене и употребата му могат да доведат гарантирано до намаляване на холестерола при, мен питате, минимум 3-месечна употреба, защото този продукт има 1,5 грама овесени чисти бета-глюкани в една мерителна лъжичка. Ако искате да получите такъв бета-глюкан, подгответе се за 7 до 12 купички овесени трици, но те ако имат гарантиран произход за качество. Защото тук това е Outwell, както ще видите на опаковката на бета-харта, изключително високо съдържание на фибри, 3 грама в една мерителна лъжица, източник на протеин и 25 калории в една лъжица и без наличие на захар. Така че употребата на бета-глюканите под формата на бета-харт ще могат да подпомогнат тялото да не натрупва и да се изчиства от вредния холестерол. Освен това, самите бета-глюкани имат още 2-3 доказателства. Те играят много силна пребиотична и активират пробиотиците във вашето тяло. Те хранят имунните клетки и ги правят активни, т.е. подсилват неспецифичния имунитет. И също така бета-глюканите подпомагат поради високото съдържание на фибри за глюкозния толеранс в тялото и контрол. Изключителен продукт за имунната система, за храносмилателната система, за микробиома и за холестерола. Стъпките за здраво сърце, една такава програма може да включва Herbal Lifeline, качествен протеин за поддържане на сърдечния мускул. Между другото, Американската асоциация излезе преди много по кардиология, излезе преди много години с едно доказателство, че 9 грама соев протеин поддържат сърцето ви живо всеки дневна основа, така че един шейк е много добра профилактика на вашето сърце, комбиниран с протеинова пудра. Herbal Lifeline и бета-харт, вашата система ще иска да излезе, да ви прегръдне, да ви благодари и да ви е най-услужливия приятел във вашето тяло. Продължаваме нататък към колагена, защото искам тази тема да е доста обширна, а да вляза в добро време. Какво е колагена? Колагена е най-разпространеният белтък в нашето тяло. Има го навсякъде. Това са колагеновите влакна. Издържат над
10 000 пъти повече от собственото ви тегло, такава опанина, напън, както казват. Той превъзхожда стоманена тел, колагена, именно затова образува колагенов корсет в цялото тяло. Това е най-разпространеният белтък. Но за съжаление, и белтъка, когато ние нямаме правилно белтъчно хранене, нямаме правилен прием на белтък, това е белтъка, който първи губим и много трудно синтезираме, ако нямаме биодостъпен протеин. Защо? Защото от протеина ние трябва да вземем неговите аминокиселини, колагенови пептиди, да ги образуваме като тъканен колаген и да го инфилтрираме обратно, да го имплантираме обратно в тялото. Именно за това тук днес ще говорим за предимствата на колагена, който имаме ние. В света са познати няколко вида колаген. Колаген първи тип, колаген втори тип, колаген трети тип, които се отнасят за външния вид, за красотата, като колаген тип 2 говорят за ставите. Ние тук ще говорим за колаген тип 1 и тип 2. Много е важно да знаете, че тялото, самия колаген като колаген, няма да го вземе и отново да го навре в клетката и утре да го видите лицето ви изпънато. Колагена трябва да отговаря на много качества. Когато се говори за колаген, първото нещо, което е важно при колагена е какъв е неговия произход. Много част от колагените са телешки или рибни и много малко са свински. Свински е клиничния колаген, който се ползва в пластичната хирургия, който се ползва в възстановяването и в медицината. Защо? Поради няколко причини. Първо, свинския колаген не създава алергични реакции и е много близък до състава на човешкия колаген и много бързо се усвоява от клетките и те могат да създадат свой тъканен колаген, който да ползват веднага. Важна роля тук играе молекулата. Този колаген е с ниска молекула. Още нещо, което тук е много важно и трябва да знаете за колагена. Този колаген отново има клиничен патент, нарича се Вирисол П. Защо? Защото в имплантирането на колагена, т.е. в изяждането на колагеновите пептиди и в тяхното производство на колаген в тялото е свързано с наличието на правилните дози на витамини от групата В, С и цинк, които участват във втората и третата фаза на колагенопроизводството. Именно затова в този колаген е вложен Верисол П патент, който да осигури всичко необходимо на процеса на колагена от усвояването му до влизането му в клетката като тъканен колаген. Именно това прави този колаген да даде резултат още на 7-я ден. И можете да го ползвате много дълъг период от време, докато такъв колаген, който не отговаря на всички тези качества, които казах, може да ползвате не повече от 3 месеца, което е почти... Ако ползвате след това, извинявайте, той няма да върши вашата работа, дори може да направите, да има риск да го натрупате не както трябва. Продължавам нататък с фибрите. Фибрите и протеините са двете неща, които, ако си спомняте, в началото на презентацията бяха първите, които казах, че трябва да бъдат в правилни количества в човешкото тяло. В противен случай не може да се случи добро хранене. Защо? Защото препоръчителната доза от 25, дори в много литератури тя вече е 29 грама фибри на ден до 30, е почти невъзможно да бъде набавена в човешкото хранене през деня. Първо, защото хората нямат време да се хранят и втора точка, защото нямат добри и разнообразни източници на фибри. Когато фибрите в човешкото тяло липсват по принцип, като разтворими и неразтворими, които идват от различни източници. Фибри има както видяхте на предния слайд, не обърна внимание, има ги в пълнозърнестите храни, има ги в плодовете, има ги в зеленчуците. Когато те липсват в тялото ви, най-много страдат вашия микробиом. Вашия микробиом е вашия малък свят, това е вашия втори мозък и там де-факто вие се храните. Когато седнете на масата, вие ядете. Но същинският процес на хранене се случва във вашите черва и този процес на хранене се осигурява от наличието на фибри, които подхранват вашия микробиом, вашите правилни или неправилни бактерии там, които отговарят за усвояването и разцепването до аминокиселини, до масни киселини, до глюкоза. Всъщност това яде вашата клетка.
Фибрите биват разтворими и неразтворими фибри и както чухте, аз говорих за фибри в бета-глюканите преди малко, тук в овесено-ябълковата напитка, което е първия продукт с протеиновата пудра, което аз бих персонализирала в една програма, бих дала на клиента, да осигуря добра усвояемост и добро количество протеин. Разтворимите фибри привличат водата и се превръщат в гел, който се движи бавно през храносмилателната система и с тях полезните бактерии в долните части на храносмилателната тракт се хранят. И това им помага да се размножават. А неразтворимите фибри спомагат за придвижването на тази храна по-бързо през червата и са място, представете си като родилен ом, върху който се размножават фибрите. Човешкото тяло има нужда и от разтворими, и от неразтворими фибри. В този продукт от весено-ябълкова напитка има източник на 6 вида фибри, в него от 6 източника фибри. Има разтворими и неразтворими. В една доза има 5 грама фибри. Това си представете, че сте изяли една салата, една малка салата сте изяли. Само фибрите, без калориите, без дъвченето, без целия отпадък. Тоест всичко, дори и естествените захари от тези продукти, за да намалят това в тялото, са отнети. Невероятна напитка за възстановяване на храненето и нормалната функция на стомашно-чревния тракт. Препоръчвам. Дори може да вземате няколко лъжички до 2-3 лъжички овесна ябълкова напитка, но това ще го персонализирате с вашия треньор. Следващия продукт, за който говорим, е революционен. Това е симбиотичен продукт. Какво означава това? Той има 2 милиарда бактерии, живи бактерии, от двата щама, които най-често се губят, най-много се губят. Това са бифидо и лактобациликус щамовете. И това е захранващ пре- и пробиотичен продукт. Защо пре и про? Наречен още симбиотик за мен, защото има от двете. Защото дори влиза в тялото с нужното количество фибри, които му са необходими. Няма подсладители, отцветители, консерванти, с много деликатен вкус на ванилия и не се нуждае да го държите в хладилника, достатъчно стабилен продукт е. И това, което трябва само да знаете, не го разтваряйте, не го блендирайте. Поставете си го във вашия шейк, ако искате да го изпиете с шейка след като сте си разбили шейка, много е важно, или във вашите напитки, или го изпийте като самостоятелна напитка сутринта. Направете си първата ви чаша, нека да е с микробиотик Макс. 2 милиарда живи бактерии, това е захранване всеки ден на вашия микробиом. Т.е. това е поддържащ микробиотичен продукт, който ще ви осигури и ще ви предпази от сривове в микробиома, което ще доведе до сриване на имунната ви система и до сривове във вашето хранене, което ще ви се отрази като цяло. Алоe и чай. От какво се нуждае? Сутрин, когато вие се събудите, вашето тяло е гладно, жадно и мръсно. Защо? Защото когато вие си легнете вечер, вие спите, а вашето тяло възстановява всички клетки, всичко, което сте използвали, всичкият метаболитен продукт, отпадък, да го измете, да изчисти клетките, да ги възстанови. И когато вие сутрин станете, сте като след основен ремонт. Трябва да изхвърлите онова, което е като буклук, трябва да хидратирате, трябва да нахраните, трябва да възстановите, трябва да подредите. Именно за това деня ни стартира с алоe и разтворима билкова чайна напитка. Алоето е наречено още златото за тяло, течното злато, но той е един от най-известните адаптогени. Какво означава това? Че той съдържа подпомагащи храносмилателната система ензими, има противовъзпалителен характер и най-вече намалява тези всичките изчистващи процеси, подобрява изчистващите процеси на организма, намалява възпалителните процеси също. Алоето ни е минавало филтрация през активен въглен, което означава не е спиртна дестилация, а е чрез активен въглен, една много по-скъпа технология, която му подпомага да има по-добре изчистващи свойства и по-добро подпомагане на храносмилателната система. Разтворимата билкова чайна напитка, която е част
от нашето ежедневие е най-добрия старт на деня вместо навика с кафе. Първо, тя се включва в своите фитонутриенти, които носи активни съставки в клетъчния метаболизъм, подобрява енергийния метаболизъм в клетката, така че той да ползва мазнините като източник на енергия. Затова и ползването на този продукт ви осигурява качествена енергия. Съдържа тази уникална смес, наречена портокалово пико. Има 3 вкуса се предлага, но най-важният състав е, че тя подпомага включването на мазнините в процеса на метаболизъм, в метаболитния процес. Т.е. връща тялото към основната му функция да ползва мазнините като източник на енергия, а не да дава сигнали за повече въглехидрати, за да имате вие енергия. Именно поради тази причина ние стартираме деня с нея, за да включим правилно метаболитни процеси в нашето тяло и да изгаряме мазнини. Тя е част от нашата програма Правилна закуска, затова може да видите и абревиатурата Алоe Shake чай сутрин. Това е програма Правилна закуска, чаша чай с алоe. Ако добавите към нея фибри, ще стане превъзходно. И шейк, който да нахрани така, вие сутринта храните, хидратирате и активирате вашето тяло. Казахме, че когато говорихме един от най-важните кръгчета е там, всичко важно, но едно от важните кръгчета в формулата беше почивката и съня. Оказва се, че последните 5 до 7 години има изключителен ръст в проучванията на съня, в продукти свързани с съня. И ако вие наблюдавате дори реклами по телевизията, ще видите, че най-рекламираните продукти това са и пробиотични продукти, продукти за сън и продукти за енергия. Защо? Защото хората са изгубили точно тия 3 фактора, както говорихме до сега. Хранителна добавка, която можем да предложим за съня, естествено с революционно, отново патентовано проучване в нея, това е Night Mood. Night Mood, за разлика от всички продукти, които се продават на пазара, не е свързан с повече мелатонин, който вие да вкарате в тялото. Тази хранителна добавка се дължи на уникален екстракт от шафран, което подобрява качеството на съня. Ако вие нямате качествен дълбок REM фаза на съня, вие няма да можете на следващия ден да имате качествена работа на вашето тяло. И всички тези хора, които знаят, че не спят добре, те знаят, че на другия ден няма достатъчно концентрация, че дори не се случват, протичат правилните метаболитни процеси, имате нужда от повече храна, имате нужда от повече енергия, не сте толкова концентрирани, ставате по-лениви, по-апатични, дори с по-високи рискове от депресия. Именно за това този продукт може да помогне за подобряване на настроението ви след събуждане, да повиши по естествен начин производството ви на мелатонин, а не да добавяте външен мелатонин и да поддържа този цикъл на преливане от 4 фази на съня или от сън в събуждане. Когато вие се хармонизирате по този начин, ще видите, че дори процесите ви в областта на вашата активност ще бъдат подобрени, от процесите на сваляне на килограми ще бъдат подобрени, както и процесите ви за поддържане на едно по-добро и оптимално хранене ще ви бъде изключително по-лесно. Искам да отбележа, че Night Mood дава резултати след 7-я ден. Вие ще видите, че след 7 приема на Night Mood, вие вече ще имате вашите първи резултати. Това, което искам да ви кажа за финал, че генетиката в едно тяло е много важна. Това са вашите гени. Но вие тях не може да промените. Получили сте ги още при зачеването като комбинация. Това обаче, което може да промените, е вашата епигенетика или тяхната експресия. Това е нещо, което доказва, че как вие ще използвате вашия геном, зависи от фенотипа, т.е. от онова, което ще предизвика експресията на гена. До този момент мога да ви кажа, че няма ген за дебелина или за натурално тегло. Не е доказан, всичките опити се провалят.
До този момент ще ви кажа, че няма ген за безсъние, няма ген за липса на енергия. Но вашите навици, средата, в която вие живеете, контролира експресията на гена. Затова вие можете да вземете решение да подобрите вашето тяло, вашата функционална база и със сигурност ще имате брилянтни резултати. Нашата мисия като треньори е точно това. Никога не забравяйте откъде започва всичко, но и никога не се съмнявайте колко далеч може да стигнете. Каквото и състояние да сте вие, вашето семейство и хората, на които искаме да помогнем, най-хубавото е, че вашето тяло може да се променя. Пожелавам ви да бъдете вашата най-добра форма и вашата най-добра версия. Това беше всичко от мен. Пожелавам ви успех в отговора на въпросите.